Здравейте, хора! Понеже много ви хареса първото такова видео, отново снимаме на детски рожден ден! Днес сме на 8-ми рожден ден на Елиф. Ето я и нея. Здравей, красавице! Здрасти! Каква е темата на партито? На Барби е... Барби! Нали сме се? Да. И сме се приготвили. Да, като моите рокли. Да, бе, абсолютно. Едно към едно. Айде, започваме! Идвайте с нас! На рожден ден, Сева! Намираме се в Релакс Бар енд Динър. В кой квартал, деца? В... Надежда. Надежда. А, така. Да, живе и там на апартамент. Верно ли? Не, да, не дей да казваш точно къде. И сега влизаме и да има детски център. Сега ще го видим. А, тази, коя бях аз от златните рибки? Мале, пожелайте си нещо за това. Ма ти повече мърдача. Доста мърдам аз. А рибки, защото тя изпълнява много желания, нормално сега ги мисли работите. Айде, влизаме. Влизаме? А, успъваме се на влизане. Браво, да. Добре дошли. Ето, 8 Барби. И започваме. Тук ще бъдем ние децата. Ето, тук ще бъде торти. Много яко! А тортата на Барби ли ще? Да, си Ева. Има пеперутка. И много е красива Барби. Прилича на теб. И на мен. И на песни, танци, купони, тиктокове. Деца, кой е най-известният тиктокър? Тери Георгиев. Много е добре, много е добре. Много е добре. Винаги е част от нашата шоу. По една бомбона и те се съгласиха с това. Да го кажат. Юху! Галена и Хелена. Какво искаш? Да детския кът. В детския кът? Бързо, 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 бързо! Бързо! Диджей Пачо! Диджей Пачо! Диджей Пачо! Диджей Пачо! Най-якия Ева мърт шапки! Браво! Детския кът! Събуваме се и почваме! Айде! Събуваме се! Известите! Запознахме се вчера с тази хубавела! Номера не мина да остане под антела! Харесват ли ви Мики Маус обувките ми? Да! Ти си на Дисниленд! Мале, давай я за тога! Какво щупи главата? Това дяда, бе! Не, Лилия Начкова! С щупена глава! Лили, обичам те! Не! Липсва ми винаги, когато не е до мен! Абе, а тука не се стига до никаква бързалка! Лилия! Исто бързо да спиме! Обичам да! Обичам ви, обичам ви! Бързо да се обичаме! Тройка ли получи? Всяка твоя кушка ще го правиш поне на петица, обещавам. Спокойно, всеки получва. Всеки... И сега един специален поздрав за всички приятели, които говорят в турски. Три и... Всеки ти ли ще ви любе? Обичам ви и аз вас. Нещо. Само детски игри. Чека, опа, штракензих, най-добрата. Диджей, пусни мислите ми! Айде! Изпухнация! Айде, гуш! Къде? Ура! Ура! Тери Георгиев ни снима за неговият инстаграм, аз ви снимам вас, колко сте сладки! Какво си хапате, пица и картофки? Вкусно ли? Мачна ли сме си? Я покажи как сме се мачнали. Между другото, Power Pub Girls. Това се е красиви очи, не има се изоли. Само да се чака очи, само да се чака очи. А остава ли да се, да се да се. Пускай ниже! Айде, първи епизод на Руса! Горе, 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 горе! Всички! Мисли да ми, мисли да ми, мисли да ми, сте го те забирага. Ага! Мисли да ми, гледам, само с дипите, нито ще не си лага. Попреме сега! Мисля, мисля, спомни, така ли ще полага. Конкурс за талант
Снимам как всички обожават Тери Георгиев, най-известният тиктокър. И най-забавният. И най-забавният. И най-сладичкият, най-красивия. Ето го. Красавица на красавците. Няма, той е съвсем в момента. А те правят тикток. Ние си лапкаме картофки тук. Вече е шеста порция картофи. Това става си Гого в басейна, нали, бейби? Това е с голям обич от мен. Чакай малко, сега това е първата изненада. Уникално! Първата изненада. Ергин. Ергин. Това ми се взима на малки. Елен, да. Елен, да. Елен, много е красив. Това не е годежа, просто. Сега! Още една! Къде са тия подаръци? Той са наредили подаръци. Добре! Балони! Какво имате? Не може да се казваме. Балони! Ще има още нещо. Я да видим. Какво има тук? Да, да, да. Леле, няма подарък. Още ме. Отива в светията. Обещах ти про 15. Миличката, заслужи си го, защото си послушна! Айде! Браво! Честито! Браво! Честито! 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 Аплодисменти за хубавите изненади! iPhone 15 получили! Миличката! Пишете в коментарите вие дали сте били послушни, ако сте послушни, дали искате такъв и вие. Тя искаше чела. Добричка ли е, я кажи? Много. Да, заслужава го. Тя е най-добра. Най-добрата е. Най-хубавата. А, така. Айде. Доволна ли ти бе, кажи? Да. Много. Ели, в любов, доволна ли си от подаръка си? Да, я покажи. И пръста, и телефона, много красив. О, Боже, много сладичко. Много. Това е giveaway. Кой иска да спечели две бебенца? Значи, коментирайте. Последвайте канала ни и коментирайте отдолу. Ева е супер и може да спечелите две бебенца, не едно. Мария, си в giveaway ли участваш? Покажи си новия клант рожденички Леле с русалка. Чакай да видя. И отзаде ми пише хаштаг Ева. А, така ми казва. Включи ми се, има една креста. Сега ще пробваме тортата. Хайде тортата. Значи, аз правя конкурентен вод на мен. Как беше рождение? Не хареса ли си? Да. Хора, ние сме сега с Ева, даваме мърч. Ето мърч. И от нас следвате Ева в най-готната бейби. Не ми са там. Бабче, на рождение!
Рожден ден съм и в момента аз снимаме видео и говорим с рожденничката. Кажи здрасти, Ели. Здрасти. Здрасти, бабе. На колко години ставаш? На 8. Браво, браво на тебе. И много хубав рожден ден, бабо, направихме. Наистина уникален. И искахме и ти да я поздравиш, защото тя специално пита за тебе. Каза, че те е гледала и в YouTube, и в TikTok, и навсякъде, нали, Ели? Да. Ето, специални поздрави от баба Стевка за рожденничката. Много яко. Обичаме те, бабо, много. Я си обичам, бабе. Много. Ели, ще приемеш ли това лале от мен? Не сме. А, не ти е гаджет? Не сме. И така, хора, позабавлявахме се много. Хареса ли ви, кажете сега? Да, разбира. Много. Играхме, танцувахме. Задължително харесайте това видео. Ще се видим, ама ево още ще стои. Научих я да прави влогове и вече не може да спре. Но ви обичаме! А ако искате да пее и на вашия рожден ден, трябва да се свържете и си тебе мислите ми се, по тебе бяга. Да. С този господин най-известния. Много ясно. Отдолу му има GSM, може да му пишете родител да му звънне. Goodbye. Добро утро, хора. 6:30 сутринта, а ние тръгваме отново за Бургас в пълния състав. Йо-го! Ето, Цуцка купува вече обувки. Леле, работи ли стоите в 6:30 сутринта? Тръгваме на детски рожден ден сме и утре се прибираме отново в София, нали така? Да. Добре, май сме на близначки. На близначки сме, след доранки. Айде да са ни живи и здрави. Ето ни, пристигнахме, там е моренцето. Намираме се в бистро Велеви. Тук ще спим и ще е самият купон. Сега ще ти покажа как изглежда. Много е готинко, денят е прекрасен, ние едва 11 сутринта. Стори мисля, че бързо стигнахме. Партито ще е розово, тема Барби. Ето. Уху. И сега остава аз да се преоблека и да стана готина като Теди Георгиев, защото другите вече са в розово. Ето я и стаичката. Симпатична е. И сега видим тераската как е. Ето го моренцето. Супер. Супер, слънце пече. А Евичка трябва да се подготвя вече. Ау, там. Двора на хората се вижда и как се забавляват. Може ли при вас? Ето и част от бижутата. Може би ще сложа всички. Това ми е от Лилия Начкова. Обичам те, Лили. О, това ми е от Георги. Естествено. Да, може би ще сложа всичките. И тези бикини под поличката ми, за да може да не ми се виждат гащите. А, и ще си сложа и косата, разбира се. Мале, това беше TikTok хит. И така, хора, готова съм с пълната визия. Както виждате, аз съм истинско Барби. Powerpuff Girls от всякъде, включително и чорапките. Надявам се, че ви харесва. О, бобицата ми се видя, за всички, които не са я виждали. И отдолу съм с специалните ми дизайнерски панталонки за парти, защото, както вече казах, яко движение, яко купон, когато сме с децата, така че не трябва да се виждат гащи. И сега е време да слизаме надолу, защото вече всички ме чакат. О, има Wi-Fi тук. Малко детайли. Ето тук са моите пръстени от Георги, Г и Е. Ето тези си сложих. Маникюрът също е специален поздрав за Гого, защото ние сме Мики и Мини Маус, Г като Георги, Гучи. И чантичката ми, разбира се, също е на Powerpuff Girls, за да съм топ матчинг бейби. А това ми е парфюма, който той ми подари, уникален и го обожавам, Party Mall. Буквално вчера ми го купи в мола. Ох, Гого, обичам те. Как сте? Добре, и че? Много уникално, че ти дръждам ден. Благодаря. Обичам, имам подаръци за вас, какво ще ви ги дам. Помахайте за YouTube! Ето ни! Как се казваш ти, представи се на хората? На колко ставаш? На 9! Уникално! Сестра ти къде е? Крисия! На колко ставаш ти? На 9! Да не се близначки? Да! Уникално! Леле! Здравейте всички, здравейте! Леле, колко са хубави всички, розови. Ау, подаръци! Супер! Това са подаръци от мен, ама те изглеждат. Давейте, това съм аз, да. Ти си от София! Ти не ме ли познаваш? Не.
Ей, сега ще запознаем. Аз съм Ева от Русалки, приятно ми е. Момичета, заповядайте, заповядайте, честит рожден ден! Благодаря! Честит рожден ден, прекрасните! Благодаря! Ще взема ли момонче? Да! Айде, взима си. Ето, кое е най-готиното? Това! Е, това! Да! Гледате ли Русалки? Да! Мислите ми, се по тебе бяга. Писна ми да гледам само снимките ти, тъжна да си лягам. Искам, спомени така не се полагам. Липсваш, идвай слагай край на тая сага, на тая сага. Учен подарък! Барби подарък! Е, това е. Мива, с добре подарък вкъщи. Верно ли? Сърдите съм. Няма, айде. Шегувам се. Да го отворим ли тук? Да, я помагай. Това има тайна бележка тук, може би само за мен, нали? Мистери бокс! Охо! Отваряме на камера едното мистери бокс. Ева! Ачли! Уникална е! Ти ли си я правила? Лело уникална е, пишачи! Продължаваме. Хаштаг Кипо. Така е. А, много е яко! О, и две лепенки на Барби. А, те са, е така се залепват. Ау, ова си ги лепна е така. Няма да плача, удрям ти плесница. Я кажи, коя ти е любимата певица. Ева! Хапнахме си и сега отиваме да се забавляваме, нали така? Да! Ще танцуваме, опа, калмарчета, нещо. Оп, пускаме. Босено. Ако беше учено кръг, че ще бяха какво. Да, между другото, аз съм много нисичка, ето доказателството. Не съм, благодаря. Но по принцип съм нисичка. Така, сега ще правим песни, танци и ще правим конкурс. Нали така? Да. Талантът е на Бургас. Да. Талантът е на Бургас, песни. Талантът е на Ева. Уникално. И тървото на Лилия Начкова зад нас. Да! Айде на сцената всички, тръгваме! И сега, как се казва песента на русалките? Мили! А кой е най-известният тиктокър? Мили! Оператора днес, теги, покажи се, най-сна! Ау! Давай, диджей! Почваме! С русалки! Тръгваме зад нас! Значи докато върви конкурса ми правят масажче, то по фертичка. Имаме певици на сцената. Певици на сцената, масажистка. Професионална певица е тя. С Ева Мюзик вече се следват. Сериозен рожден ден, сериозно парти. Да ни последвате канала с камбанка и започвате ги видя. Не си доволна от момчето с розовата блуза? Да. Кой, той какво каза? Коментарът му беше, че ми двете не пееме. Аз през цялото време пях. И аз. И ти. Добре, какво? Ама ти си гледаш в телефона, гледаш тук Ева и Гого. Здравейте, днес ще дам подарък на Ева. О, леле, имаш ти рожден ден, пък на мен правиш подарък, леле. Изглежда уникално, благодаря ти. О, леле, ти да не отиде до вас? Да. Наистина? Обичам те! Ева обича Криси! Най-яка! Уникален е, обичам те! А Мими, вижте Мими какво ми подари! Посочи гривничката! Много е яка, много! Едно. А, така, добре, вече участваш. Айде, стискам палци. Къв съм як, верно си много як. Ама за тебе се един по-як! Мали! Един рожден ден не може без
Автограф за Ради и Абилева чокера от Гого. Е, браво. Пизата, Гого, ти ли си я правил пизата? Да отговориш в коментарите. Чокерите Гого ги е правил. А, искаме ли да прави гривни? Искаме ли, поръчваме ли си? Значи Гого, поръчваме си да правиш гривни за другия път. Пълен мърч от гривните. Да, дайте любов за Гого. Я покажи часовника на Стич. Мале, колко е сладък, ако Николе не. Тук сме всички фенове на Стич. Дай ръчичката. Е, и на Барби, разбира се, да. И на Ева. А, и на Ева. На първо място на Ева. И на Ачери. Да. Честито, имате в YouTube. Да! Това тотално прилича на моята прическа. Да. Я му сложете на Теди на главата. Теди, прическата. Оп. Теди, малко плитки от двете страни. А, ти глупо! Коментирайте на кой прическата е по-добра, на Ева или на най-известната Теди Георгиев. На Ева! На Ева! И сега ви е, добре. Много си яка. Абе, най-сложните конфети, дами и господа. Кажете ни какво не правим правилно. Чао! Чао! Много ви обичам. Забавлявахте ли се? Да! Че ми липсвате много. Наистина беше уникален. И на нас. О, миличките ми. Кой е най-якият град? Спорта! Ето пак това го е правил Гого, чакай да те снимам аз. А това искам да разбера. Да, да, той ще коментира, обещава. Да, това да. Еми ето какво остана след нас, лудница на земята. Но чао, Ева! Арачи! Беше много яко, много сладки деца, направо уникален рожден ден. Много сме доволни. Направо Бургас е топа на топовете винаги. Бургас е нашия град. Прибрала съм си всички подаръци от вас. Ако случайно нещо не съм разопаковала, после ще го покажа, обещавам. И сега отиваме на разходка до Созопо, защото времето е прекрасно. А и не е толкова късно. Чисто нови деца! Здрасти, как се казваш? Представи се на камерата, Йоанка. От Бургас ли си? Да. Много яко. По-скоро тук. Ти как се казваш? Цвети. А къде сме тук? Кажи мястото. В картал Хайморие. А, уникална Хайморие, бе. Заеду по я. Да? Вижте какви са сладички. Боже, крайморски русалки! Най-известният тиктокър, да го гушнете. Отиваме на разходка до Созопо и после може да се видим пак. Аз съм снимала. Вие как разбрахте, че съм тук? Видяхме се. От сигурно. Просто ме видяхте или от лайфа? Не сте гледали лайфа, просто ме видяхте случайно. Да, да. Значи сте изненадахте много. Да. Супер. Видяхме на репетиция за лазанките. Верно ли? Колко яко! О, ето кой ще лазарува. Здрасти. Няма да те гушна. Ела, ще да те гушна. Супер яко. Чао, момичета, за сега. После може пак да ви видим. Беше много яко, отново казвам. Просто много благодаря и благодаря, че ме каните на вашите най-специални партита, защото емоцията е неповторима и това да бъда част от вашия празник е повече празник направо за мен. Обожавам ви. Колко са щастливи всички. Че ви снимам и от Созопо, разгърцай. Созопо сме! Любимият ми Созопо! Вижте колко е хубаво. Има си даже разни хора, не е чак толкова празничко. Теди Георгиев, щастлив ли си? Йо-йо! Йо-йо! Ние всяко лято сме на Созопо години наред. Абсолютно всяко лято задължително. И зимата също. Да, и зимата идваме, да, защото имаме участие. Много си обичаме Созопо и продължаваме нашата разходка. Аз искам нещо да си хапна. Може? Да. Ще ми купиш ли нещо хапа? Да. И аз сега да ви попитам, вие бихте ли дошли на детектор на лъжата? Кражби, измами, изневери, служебна лоялност, фалшифициране на документи, проверка на твърдения. Има едно, едно, едно. Аз не лъжа, в момента сме във Варна. Къде диаманти видяхте тук? Ох, много е красиво в Созопо. Много се радвам, че ми купи къщичка тук. Благодаря, да, тате. Да, ето в момента ремонтират даже. Това е Митко, той е много добър ремонтаджия. В момента мъжкият вятър, дето дига полите. Дупето да го снимаме ли? То си е облечено, няма страшно. Не за такива моменти. Нали Тери Георгиев така се казва? Мъжки вятър. Мъжки вятър. Е, много е хубаво в Созопо. Със
Сапа. И да видите плажа напълно празен. Ако не сте го виждали в този му вид. Е, има си разни готини хора, които се препичат, но така, без шезлонги, без кърпи, направо си е топски. И Теди Георгиев, как ще се изплюе сега? Плюй по хейтерите, давай! Хъу, да си знаете за друг път. Любовта е навсякъде. Минките, а, Цуни гони по Муцуни. О, е. Мяу. Аз ги заснех, да. Стивен. Всичко вече е в интернет. Започинато ли сте? Не, искам топъл шоколад, моля те, тате. Чакай, има ли? Как ще има ли го? Ти ми обеща. Тате, ти ми обеща. Айде топъл шоколад за моето дете. На здраве! Благодаря за почерпката. Моля ти се, за мен е удоволствие. Супер, вкусна разходка. И звука от чайките, Гларус и тяхната песен. Не е по-хубава от моята. Очаквайте най-новата ми песен с Моисей тук в канала ми, казва се Вкус. Абонирайте се с камбанка, за да чуете първи това уникално парче за лятото. Точно така. Вкус. Вкус. Coming soon. Айде. Така, връщаме се ние тук на местоположението и се оказва, че рождения ден продължава. Здравейте, момчета! Здрасти! Най-готините! А, така, какво правихте до сега? Разкажете. Рита! Кой победи? Аз. А, е най-силния. Много яко. Айде, бе! Ти си може! Стръгваме! На приключение! Айде! Йес! Най-яката въртележка. Даже не сме си пуснали още. Мале, трес! И групата на Шаро стигнахме с главатар Теди Георгиев от всички сериали. Най-главният вампир стигнахме и до морето! До брега! Пише се! Говори на пръв! Обичам те! Най-готиният. Нещо да поздравите в YouTube хората. Че Ева е най-яката и я чакаме пак. Хаштаг Ева, хаштаг Хифо. Нали да последва, защото няма да се разбере. А, така! И вие, момичета, да добавите нещо, рожденички? Всичко беше велико. Да. Теди Георгиев. Уникален рожден ден си изкарахме днес. Ева най-малкия ни гост. Ева най-малкия. Ти на колко си? На 4 съм на колко. Кой бе, аз ли? Да. Хайде, ти ток. Я да видя какво ми направихте. Това не знам. О, обичам ви. Абе, къде отидоха всички? Здравейте! Здравей! Нощни забавления. Аз ще боя, пускай, тя ще се боя. Я да видя, аз мога ли да се изкача според вас? Дай ръка. Мале. Опа, вода прие да си боза, защото иначе става леща. Еми, верно е, леща вече, леща. Ай, на там е пропаст! Тук е много яко. На върха на планината. Ето го, най-добрия. Е, не, бе. Вече ми изглежда супер опасно на там. Ще направя си гранично. Ела, тук ще тенва много. Мале, добре ще... Леле! Майко мила, уникален. Тук е якото премятане. О, вижте ги на Сено! Сено, скача тебе не жали! И ми се снимаш! Чакай да ги снимам! И ти ли снимаш? Здравейте! Power Pump Girls! Много яков! Теди, Георгиев няма ли да се пуска? Теди! Теди, много е забавно, елат! Три, две, едно! Скачаш! Край море парк. Ще ни поканите ли? Да, естествено. Поканете Ева, защото е... На 20 сме пак в Бургас. Айде, Бургас! Къде се криете? А, така, покажи си. Да? Аз не съм тук. Аз съм в Бургас. Ние много чести сме в Бургас. Обожаваме. В край море сме за първи път. И сега отиваме към новата площадка, нали, момичета? Да, но е готино. А, Тарзан, дами и господа. Тарзан наклона. Намерихме. Вие във вашия град забавлявате ли се така? Да.
И сега сме пред супермаркета, нищо не работи никъде, нали така? Да, да. Но успяхме да ги накараме, защото още си оправяха тук сметките и ни развалиха 10 лева, имаме на стотинки на левчета. Да, сега ще си пробваме късмета тук на тези машинки. Да, а после ще отидем на люките. На люките, да. Добре, а тук сега колко трябва? Лев плюс лев, така ли? Да. А, дали ще бачка? Пробваме. Хартим. И тук, така ли? Айде. И ще правим анбоксинг. Айде след малко ще правим анбоксинг. Да. И тук сме вече. Успяхме, имаме дволевка. Пускаме, да, но да стане. Бързо. Да. Бързо. И какво са? И сега ще чакаме да се запасим. Оле, ма! Пожалуй. След 10 часа имаме друг вече. Да, нямаме на фънка. Всичко е точно. Часа е 22 и 22 минути. Пожелайте си нещо. И нас! Всичко е точно. Майко, мила! Ето ни след люката. Как сме? Добре. Супер. Добре. Да, с разбити глави. Не е вярно. Не е вярно. Супер сме. Кажете ни в коментарите някъде във вашия град или село изобщо има ли такава люлка, защото аз не съм виждала никога до сега. Много фенове, а? Да. Много. Кажете ми във вашия град има ли такава люлка. Друго, какво щехме да ги питаме? Вече почти 11 часа, ние още сме заедно. Бродим из тъмния град. Сега правим анбоксинг на подаръчето. И сега да видим как ще го направим този анбоксинг. Айде да предполагаме какво е. Според мен е някаква мъжка тип количка. И аз също. Нали? И един отдел. Париме. Един отдел ще е готино, ама... Ами футболно, няма нищо футболно, да. А, ластиче. Верно ли? Да. Е, какво се прави с тия ластиче? А, днеска ги гледах, някой имаше. Да, ластиче. Е, какво става с тия ластиче? Вижте, вържим. Два лева, два лева. Два лева за тия ластиче. Ема не, какво те са под форма? А, има нещо. А, не, са на формички. На формички са? Да. Ето, там е готина. Да, това е буза. Реално можем да си ги ползваме. Ева. Да, да ето буза. Айде, всеки да си вземе по един ластик. Айде, за спомен. Ей, можем и като гривнички да си ги ползваме. Доволни сме! И ето ни отново след рекламите. Сега тук ще финализираме деня, в предкъщата за гости Велеви сме, ще пием безалкохолен коктейл и вече... Да. И за вас са 5 секунди, за нас цял ден. Цял ден уникално се изкарахме, наистина. Да. Уникален ден, са супер много приключения. Да. И беше много я. И сега ще звъним на Гого на Viber. Да. Абонирайте се за Ева в TikTok, в Instagram, навсякъде и тук. Обичаме ви!